July morning. Честит ви първи юлски ден и първи изгрев за юли. Имаше различни въпроси, когато примерно не се хване калем, какво правим? Излизат успящите пъпки, много леторасти. А на тези хора, които съм присаждал, казвам, че всичко трябва да се руби, да се оставя само този калем, който е присаден. Така, спомняте си преди няколко дни на онова клипче, в което поставях широк лист от хрян, за да запази онази малка пъпка, която само за 4-5 дена е станала около 25-30 см. И въпроси имаше много, като когато не тръгнат калемите, какво правиме при направо отрязана лоза. Аз винаги оставям по няколко, един или два летораста от такива спящи пъпки, те излизат много, когато е отрязана лозата. Това са като спасителни леторасти. И ето, вчера онен съм сложил на един такъв още един калем. Другите, всичките ги чистя. Всичко, което се покаже, се руби и се оставя само калемчето, което съм присадил. Чао, чао и до нови срещи!